отворя багажник. Окей, we gotta fix this. То спойлер горкия, понеже изяда няколко удара. Сега тази дупка изчезна, тази се е разронила много. Let's fix it. Ремонтът е лесен според мен. Просто ще намеря някъде, където има здраво. Примерно. Няма мръдне. Или ще фръкне. Успях в крайна сметка да раздвижа щангите и да обера малко от кембъра. Смятам, че е към окото лазери. Смятам, че е към 0. Някъде са. Не е точно наука, но е доста по-добре от преди. Даже тя, когато се дигна сигурно с 2-3 санта на височина само от това. Взех тия джанти от Гризи, които боядисах хром, защото само такъв спрей имам. Исках да са сребристи, но имам само бяло, лилаво и има мързещо да купам спрева. Така че хром. Също така, както виждате от пипането, маслото е сменено вече. Подигнах филтъра малко, че висеше тук долу. Вързах кабелите там отзад да не висят толкова много. И сложих стап щанга, малко търновска на цвята, но искам да пробвам с нея. Тук вътре трябва само да чуя къде ще сложа климатика, дали ще е там или тук в дупката, дето се отвори от парното. Ще го прецена. Стелката е удължена вече. Да няма празно място. Тук ще видя дали ще го боядисвам повече функции, отколкото визия. Да, не съм от тия, дето правят по 3 години проект, искам да покарам вече. Да, живи и здрави в края на месеца с Grassroots компанията. Преждевременно ще кача един клипове да ти имам от Сапаревания ден. Ходих в неделята 5 юра, карах и други хора. Но при на текст съм снимал като цяло. LSC. Както винаги забравих интрото. Днеска се парева, брат. Само смаци днеска. Вау! Его Пепи Дрим.
Вау!